Българският парламент ще остане да работи в този вид, в който е в момента, защото България има нужда от държавност. Защото трябва да има правителство, което да направи бюджета, трябва да има парламент, който да го гласува, защото може ли да не ме прекъсвате? Вие не дайте да ставате говорител на тези, които искат или не искат. Ами тогава ще се обичате... Виждам, че сте крайно изнервени. Не сме изнервени. За какво да сме изнервени? Ами от полицейския сблъсък вчера някаква емоция породи ли се при вас? Между студенти и полиция? Не, единственото нещо, което мога да кажа е, че това, което не става ясно от репортажите е, че зад полицията стои българската държава, българския парламент е там. Парламентът олицетворява ли държавата след Ами естествено, извинявайте, този въпрос даже не би трябвало да ми го задават. Няма вие да ми казвате какъв въпрос да задават. Въпрос е, вие всеки ден можете ли като мишки да си тръгвате от Народното събрание по този унизителен и позорен начин? Искате ли това сравнение да си го оттеглите? Питам. Може ли да не наричате депутатите на България с този епитет? Извинявайте. Казах като мишки, защото това е начин... Не може да използвате такива изрази по отношение на депутатите на България. Аз ще преценя какви изрази да използвам. Не, вие не можете да го преценявате това нещо, защото статутът е различен. Въпрос е, какъв е статута? Различен. Става въпрос за българската държава. Тръгнахте си по позорен начин вчера и вашите депутати от ГЕРБ също, и вашите депутати по позорен начин, като мишки.